През последните години бюти индустрията започна да се променя много бързо. Дълго време беше достатъчно просто да бъдеш добър специалист. Но днес пазарът започва да търси нещо повече. Повече авторитет, повече доверие, повече подготовка. Все повече професионалисти започват да си задават един много важен въпрос. Какво е следващото ниво за мен? В един момент човек започва да усеща, че само работата с клиентите вече не е достатъчна. Не защото не обича професията си, а защото започва да иска повече. Повече развитие, повече възможности, повече стойност. И четвърта степен на квалификация дава не само знания. Тя дава право да обучаваш, право да развиваш собствен салон, право да изграждаш име. През годините съм виждала много жени, които идват несигурни. И след това ги виждам как започват да вярват повече в себе си. Как се променят. Как започват да мечтаят по-смело. Представете си след 2-3 години да имате собствено място, да работите с хора, които искат да се учат от вас, да изградите име, което се уважава. Ако и вие усещате, че е време за следващата стъпка, ще се радваме да извървим този път заедно.